и Матиас Фаетон, който сега получава топката и се справя без никакви проблеми с съперников състезател. Помощната защита обаче свърши работата и Берое успеха срещу Левски. Днес може би ще бъде приземен от Берое. И пък към младия отбор на Николай Митов. Още нужда точно. Segundo Пачаме. Опит за комбинация с Франциско Политино, изпревари Никола Виден. Старите на Славия. Радослав Станев. Segundo Пачаме влиза в наказателното поле. Ще може ли да вкара? Топка, която преминава над вратата. Карл Салгара получи контузия. Играта ще продължи. Опитва да се изправи по защитника на Берое. Segundo Пачаме. Но още не са се прибрали. Танаска Бог. Мира Пинеда, но и на него топката му бе отнета от Segundo Пачаме. Отбор, който знае как да се защитава, един отбор, който знае как да контратакува. И именно това правят сега играчите на Косело и Сечари, които получават страхотна възможност. Енцо Еспино. Последният центрира. Доста балонна топка в наказателното поле. Въпреки това, Фереро успя да играе с нея. След това Леандро Голтой отправи удар блокиран. В крайна сметка тогава отново Берое поверя в резултата през 2019 година, но след това Арл печели с 3-1. Сериозно са карали старозагорци с тренинг в неговата половина. Прекрасно подаване. Пак сега към наказателното поле, около дупата си, което да бъде засечено от негов съотборник. Много комплименти за Артур Мота, комплименти и за техниката на Segundo Пачаме. Много малко Търтов. Спринтна Атанаска Бог, той очакваше подаване. Все пак много реши Георги Търтов. Яго Сейкас с центриране към далечния край на наказателното поле. Пачаме опита да премине както през Тя да овладее топката, след това още едно сериозно единоборство. Segundo Пачаме в крайна сметка. Добавените 3 вече изтече. без това подаване. където Хуан Карлос Пинеда беше изблъскан като че ли в гръб от Давид Суарес. Не последва съдийски сигнал от Денислав Сталев.
двама.